There's glitter on the floor after the party. Girls carrying the shoes down in the lobby. Candle wax and Polaroids on the hardwood floor. You and me from the night before, but don't read the last page. But I stay when you're lost and I'm scared and you're turning away. I want your midnights, but I'll be cleaning up bottles with you on New Year's Day. Hot Springs. До Банско. Бяхме на спа, сега отиваме точно на там. Ето го. И сме тук до 30, след което отиваме в Банско в един друг спа хотел, в който ще прекараме нова година. Тук може да видите кадри от спа зоната в Hot Springs. I'll be there if you're the toast of the town, babe. Or if you strike out and you're crawling home. Don't read the last page, but I stay. When it's hard or it's wrong or we're making mistakes, I want. Oops. Сега, ще се изкъпим и ще се оправим и ще отидем на вечеря. Вече е 29 януари и в момента ще ходим на масаж, римски масаж с мед и мляко, след което в момента е около 3 часа, след което от 7 часа аз съм на процедури за лице и след това ще ходим на вечеря. To the memories they will hold on to you. Hold on to the memories they will hold on to you. Hold on to the memories they will hold on to you. Така, свърших терапията за лице. Както можете да видите, има голяма разлика. Не знам всъщност дали можете да видите. Беше много добре, много ми харесвам и сега отивам към вечерята. Всички вече са на вечеря, тъй като на мен лицето ми беше доста късно. И това е аутфита ми за днес, за тази вечер. И да, сега отивам да вечерям, че всички вече ядат без мен. Днеска е 30 януари, дойдохме в хотела до Банско. И сме с тея в солната стая, тъй като сестра и искаше да дойдем в солната, а той вече 6 часа и ние не искаме да се преобличаме с Бански. Но е много фотогенично място. Ето това са люките, пода е целия в сол. И стените са в сол. И това скърца. И след малко се ходим на вечеря, след малко са час и половина. И утре има дискотека, организирана за нова година. На която ще бъдем супер фенси. И се гримираме много. Много яко. Да, и като цяло... Ще се гримираме. Да. Айде, и ще го снимаме. Сега бяхме на разходка в Банско. Там ядохме по един дюнер и вече е 3 часа. Аз мисля да отида малко на спа и да получа. И след което сме... Трябва да се оправим за нова година, тъй като имаме големи аутфити, гримове и просто трябва да се оправим. И аз сега малко ще получа, след което отивам на спа. В момента сме в спато и от разходката в Банско съм изгоряла. Така, това е аутфита. И това е грима. Това е тея. И в момента има, ето там, има за децата, дискотека.
за децата, там е за възрастните и се утаме между двете, тъй като сме масата ни сложена при децата, но същевременно сме при възрастните и се снимаме. И в момента колко часа? В момента е 9:15. Има колко? 3 часа до нова. Повече. Не мога да се... 2 часа и 45 минути. Толкова горе-долу има до 2:22. It's like a wounded soul. Maybe I'm too emotional. I'm happy you never get it all. Before you live a happy and healthy, happy. If you ever get to ask. 4, 3, 2, 1. Вече е 2 януари. Днес си тръгваме от хотела. И в момента си оправяме багажите, след което ще се качим на колата и отиваме към София. Честита нова година! Пожелавам ви здраве, щастие, успехи, много усмивки, много хубави моменти. Като цяло една готина година. Пожелавам ви всички вие и вашето семейство да сте живи и здрави и да не трябва да се сблъсквате, да не се сблъсквате с COVID. И просто през тази година COVID да отмине, всичко да си се върне пак по-старому, всичко да си стане нормално и да, пожелавам ви всичко най-хубаво и честита нова година! Вече се прибрахме и сме си вкъщи и с това приключва днешното видео. Надявам се то да ви е харесало и ако така не забравяйте да се абонирате за канала ми и да харесате видеото.